Абе, това, целият матч не го снимаме ли за репортаж? За репортаж, бе. Ама после попусни едно камера. Ще напишем... Това като свърши по времето, моля да пуснем интервюто. Да. ...1962 и ПК Национал София. Тук също ще съобщим след малко резултатите. ПК ЦСКА София водят с 4-0 срещу ОФК Спартак Плевен. На терен номер 1, където играят наборите на 2007 година ЦСКА София срещу Спартак Плевен. Развоя на двубоя вече е 6-0 в полза на ЦСКА София. Какво ли скажеш това дете?